Жребия е топ! Почваме с най-лесния матч. После решаващите на Герена. Вземаме първите два мача и реално в третия кръг сме шампиони. Разгрът е формалност и там сме домакини. Жребия няма значение, ако ние не се стегнем, играем супер колебливо и сами си изпускаме шансовете. Реално още има математика, ама трябва 2-3 поредни победи и да бием Левски директно, иначе чао титла. Значи хората на Пеевски дори и в жребия ги бутат. Случайно или не, играем с тях точно преди мачовете за купата. Как да е, битка до край и никакви оправдания. Най-ще е забавно ние да ги спънем за титлата. Жребият е окей. Първите 3 мача сме си в Пловдив, което е плюс. Ако вземем поне 6 точки, сме в играта за петото и баража за Европа. Купата също е ключова. Ако стигнем финал, сезона става топ. Всичко си е в нас. Лаута трябва да е крепост. Хич не ми е до коментари. Да кажем, че поносим жреби, ама първо трябва да оправим играта. Ще се разберете първа всичко в нашия отбор. Останал ли е познатия характер или Илиян ще трябва да прави нов отбор? Стига той да остане, де. Жребия е добър за нас. Почваме с 2 домакинства, което е златен шанс. Показахме, че можем да бием всеки, така че без страх излизаме, мачкаме и накрая гледаме класирането. Всичко е възможно. Жребия е супер! Хващаме ги точно между мачовете им за купата. Първите кръгове са ни шанс да вземем сериозен аванс. Ако сме концентрирани, шансовете за Европа са напълно реални. Густо майна! Време е да режем наред! Какво да коментирам? Има ли смисъл? Не стига, че ще играем срещу инвалиди, ама и Плондъра ще раздава точки наляво-надясно. Общо взето, чакаме следващия сезон и това е. Жреби като жреби, играем си, пускаме си българчетата и обиграваме отбора за догодина. За мен е важно да играем фейрплей, пък каквото ще да става. Хич не ме интересува жребия. Въпросът е какво прави Генчев още в отбора? Значи такива пари не сме наливали от времето на Гигов и накрая какво? Ще играем с Спартак Варна. Думи нямам. Жребият бива, добрите идват у нас, а гостуваме на слабите. Ако бием Берое още първия кръг, всичко тръгва както трябва. После си взимаме мачовете вкъщи и сме в играта. Жребия е тежък, няма какво да се лъжем. Повечето ключови мачове са навън и сами си го направихме трудно. Но още сме в играта. Ако вземем нещо от преките конкуренти и си пазим точките вкъщи, имаме шанс. Трябва битка във всеки матч и подкрепа до край. Хич не ме притеснява жребия, по-скоро проблема е, че яко са ни нарочили и няма да ни оставят да играем честно. Всеки матч се свири срещу нас и не очаквам да има промяна. Айде дано, ама надали.